На предизборен митинг концерт в община Руен, ръководството на ДПС представи кандидатите си за народни представители от Бургаския регион. Водач на листата е Севим Али. В Руен председателят на партията Мустафа Карадайъ обяви, че ще работи за равноправие и по-добър живот на българските граждани. Председателят на ДПС Мустафа Карадайъ пристигна в Руен, за да даде своята силна подкрепа за листата на партията в Бургаският регион. В своето изказване Карадайъ припомни заветите на Левски и обяви, че ще се бори за равенство в България. Много хора се кичат с апостола на свободата. За съжаление, малко сме българските граждани, които се борим да се реализират заветите на Левски в нашата родина. Лидерът на ДПС припомни, че партията прави политика с любов, с идеи, с ценности, с ясна програма за ускорено икономическо развитие, с ясни приоритети, които миналата година станали приоритети и на Европейския съюз, а сега България трябва да ги изпълнява като част от него. На тези избори от Движението за права и свободи ще разчитат на диалога. За диалога като основен инструмент за правене на политика. Седми месец с номер 7 ще гласуваме за рестарт на държавността, за достойно бъдеще на нашите деца и нашите внуци в нашата европейска България. ДПС са доволни от резултата на предходните парламентарни избори, но на тези той трябва да е още по-добър. Поставиха си за цел да вкарат в Народното събрание трима представители от Бургас.